Можеш ли да познаеш какви хора работят в Теси? Ами какви да са? Все топли хора, които бързо загряват? Нашият пламенен екип от професионалисти има горещо предложение за теб. Независимо дали си бъдещ, настоящ или прясно завършил студент, топъл от университета, ние предлагаме възможности точно за теб. Сега можеш да станеш част от нашите стажантски и стипендиантски програми. Ще ти разкажа набързо и за тях, защото всяка идва с уникални бонуси, а накрая ти ще избереш най-подходящата програма за теб. Така да речем, че в момента си студент, било то в инженерна или икономическа специалност, и си търсиш стаж, който да е съобразен с обучението ти. Имаш го. Освен това ще получаваш добро възнаграждение и различни социални придобивки. По време на своя стаж ще натрупаш безценен практически опит, умения и знания. И най-важното, ще стартираш кариерата си в компания, международен лидер в производството на отоплителни уреди. А ако вече имаш завършено висше образование, то тогава програмата ни «Старт в кариерата» е точно за теб. Чрез нея на ротационен принцип ще преминеш през цели 4 различни позиции, и то в рамките на само 2 години. Твоите ментори ще ти помагат да се интегрираш, развиваш, трупаш опит и израстваш по своя път. А в края на програмата ще имаш възможност да останеш на постоянен трудов договор в Теси. Ако пък си последна година ученик или първи и втори курс студент, можеш да станеш стипендиант на Теси. Приготвили сме ти цели 3 вида Теси стипендии, вдъхновени от нашите ценности: плам, иновации и доверие. Всяка от тях покрива всички твои учебни такси, а 2 от тях даже ти носят стипендия за всеки учебен месец. По време на тази програма ще съчетаваш теория и практика, а след завършване на висшето си образование те чака сигурна професионална реализация. Чудно! Хем подкрепа в образованието, хем сигурност в старта на кариерата. Твоят стаж в Теси може да бъде в много направления. Ето, например, може да работиш в различните производства или в Теси Роботцентър. А защо пък да не отидеш в отделите ни по иновации и продуктово развитие? При нас има много възможности да намериш своето призвание. Ако имаш въпроси, ние имаме отговори. Питай ни! Усещам, че загряваш бързо, а вярвай ми, за нас в Теси това е много важно. Тук работят хора, отворени към усъвършенстване и иновации, жадни за знания и вдъхновени да творят. Всички ние сме водени от плам, иновации и доверие. Така че, ако това ти звучи като подходяща за теб среда и се препознаваш нашите ценности и визия, не губи време. Изпрати ни своето резюме на този имейл адрес и заедно ще намерим най-доброто решение за твоя професионален път. It's impressive, huh?